Студиото вече е Венко Сабрутев. Добро утро. Добро утро. Депутат от групата на Продължаваме промяната Демократична България, заместник-председател на бюджетната комисия, член на енергийната комисия. По няколко теми, от една страна бюджета, който беше приет на едно рекордно дълго, почти 24-часово заседание, беше поредактиран също така, мина през включително и критични фази. Стигна се до там в един момент министър на финансите да каже, че след промените, които са направени, не би подкрепил такъв бюджет. А и с идеята, с няколко думи, да оцените последния политически сезон, до толкова, доколкото депутатската ваканция, вие вече сте във ваканция, нали така, слага край на последната пленарна сесия. Кажете за бюджета, наистина мина през така драматични ситуации и обрати. Експертите казват за този бюджет, че понеже е кратък, не са очаквали кой знае каква амбиция в него, но имаше една основна амбиция този проект като че ли, и това беше идеята за изсветляването. Тя обаче няма да се случи по начина, по който вие си я представяхте и предлагахте. Това тревожи ли ви? Харесвате ли бюджета в този вид? Точно така. Ако мога да кажа, кое е може би нещо, което най-голямото постижение на този бюджет, то е това, че той отмени апокалипсис. Апокалипсиса, който служебният кабинет очертаваше. Вие си спомняте фалит на държавата, 6,7% дефицит и така нататък. И приехме бюджет балансиран само с 3% дефицит. Да, много неща, които искахме да влезем в бюджета, не се случиха, като реформата за изсветляване на ресторантьорския бизнес. Знаете, за мярката с касовите бележки. Да, виждам, че има някакви технически проблеми. Да, сега колегите ще ви сменят микрофона, явно не се чувате достатъчно добре. Това с касовите бележки, то на практика няма да се случи. Да, ако не получа касова бележка в ресторанта, не мога да откажа да си платя вечерят. Мерката имаше за цел, ние като потребители, тези пари, които ги даваме с плащането на нашата сметка, парите, които ги даваме на ресторантьорите, да ги внесат в държавата от наше име, а те всъщност не ги внасят и с тях си купуват, виждате, скъпи коли, майбаси и така нататък. Имаше за цел да изсветли този бранш. Защото това е двойно прецакване за нас, потребителите. Веднъж ние си плащаме данъка, за да влезем в държавата, но той не влиза. И втори път ние трябва от другите ни данъци, които плащаме, да трябва като държава да инвестираме в всичките тези неща, които имаме необходимост. Образование, здравеопазване, пътища и така нататък. Истината е, че в парламента не се видя мнозинство за приемане на тази реформа. Политическите партии Възраждане, ГЕРБ и Има такъв народ твърдо гласуваха против. Имате ли обяснение за това? Защото и друго отпадна. Вашата първоначална идея беше всички в ресторантьорския бранш да бъдат задължени да плащат заплатите на своите служители по банков път. Точно така. Това също отпадна. Изсветляване и оттам няма да дойде. И понеже вие управлявате, господин Сабрутев, вас питам и за вас ли този бизнес, този бранш е любимия бранш, най-ухажвания, най-обичания, най-обгрижвания. Всичко, което те не харесват, отпада. Всичко, което те харесват, остава. И старото ДДС им остана. Точно така. Всъщност, ние сме политическата партия, коалицията, която се опитва да изсветли този бранш. Ние внесахме през държавния бюджет всичките тези реформи. Видяхме кои са най-добрите световни практики, до какво са довели те като резултати. Взехме най-доброто и го предложихме в държавния бюджет. За съжаление, три политически партии, отново ще си позволя да ги повторя, Възраждане, ГЕРБ и Има такъв народ, направиха и невъзможното тази реформа да не се случи. Освен, че не мина реформата с касовите бележки, не мина и реформата с изискването за плащане на заплати по банков път. Което какво означава за служителите в този бранш? Те един ден биха искали да имат справедливи пенсии. Как да имат справедливи пенсии, като те не се осигуряват на реалните пари? Всички служители в ресторантьорския бранш трябва да знаят, че тези три партии всъщност им отнеха възможността да бъдат осигурявани на реалните пари и един ден да имат нормални старини. Добре, по-широко, извън само ресторантьорския бранш. Ще го има ли това изсветляване, за което толкова много настоявахте? Кой каквото и да е гласувал в парламент, вие управлявате, на вашата сметка се пише всичко накрая.
Ние ще продължим да се борим за тази мярка. Надяваме се, че парламента ще прояви благоразумие за напред да я приемеме. Защото изсветляването на икономиката е нещо, което ние трябва да вървим като посока. Тоест, в следващия бюджет пак го предлагате това същото. Ще работим в посока, да. Това нещо да се приеме. Кажете за това изплащане по банков път на заплатите в компании с над 100 служители. Това да не плащат банковите такси, т.е. да не се натоварва служителя заради това, че си получава заплатата не в плик. От кога влиза в сила? Има ли опасност наистина да бъдат ощетени хората с това, че трябва да плащат тези такси? По време на гласуването в пленарна зала на държавния бюджет направихме още една много ключова реформа. Създадахме така наречената базова сметка. Базова сметка, в която хората, които си получават заплатите, пенсиите, социалните помощи, стипендиите, ще могат да си извадят такава сметка, която няма такси. Няма такси обслужване, няма такси теглене на банкомат от банкомат на съответната банка. Това е една истинска революция. 20 няколко години се говори за това нещо и благодарение на нашето управление, колко вече месец и половина, два като правителство, успяхме да направим и тази реформа. Това кога ще се случи? Кога, от 1 септември влиза тази реформа и от 1 септември всеки един гражданин ще може да си извади такава банкова сметка, да си отвори такава банкова сметка и да няма такси за основните ключови приходи, които той прави, получава, а именно заплата, пенсия, социални помощи, стипендии и така нататък. Трябва обаче да внимава от какъв банкомат тегли, нали? Банкоматът трябва да е на банката, към която му е картата. Сметката. Да, точно така. Това е много важно. Точно така. Защото иначе си плаща такса, нали така? Задължително ще има такса, защото това са между банкови взаимоотношения. Ние там не може да се месиме, но когато се тегли от банкомат, който е собственост на банката, издател на банковата сметка, то няма да има такса. Добре, кажете друго, което според вас е важно за този бюджет. На мен ми направи впечатление, че в крайна сметка разходите така и така бяха раздути. Разходите за балансиране. Който протестираше, ще си получи съответното увеличение, нали така? Истината е, че разходите са балансирани. Да, по време на второ четене добавихме около 250-300 милиона лева допълнителни разходи. Изпълнихме изискванията на голяма част от исканията на синдикатите, включително за МВР. Повишихме заплатите в още множество институции, като НАП, митници, да не ги изброявам всичките. Вие съгласен ли сте с това? Ами знаете ли, може би най-дискутируемата тема са заплатите в МВР. Питам ви, защото чух и финансовия министър, който снощи попита, какво получаваме на среща? Точно получаваме така. Ли камери покрай училищата, по-малко дрога в дискотеките? Какво получаваме всъщност? Това е ключовото нещо. Обществото ще получи ли добавена стойност от тези 150 милиона лева, които ще похарчиме за заплати за Министерство на вътрешните работи? Ще получи ли? Това е въпрос, на който може да отговори вече Вътрешното министерство и е въпрос на реформи. Защото дори самите синдикати по време на нашите преговори, те изказваха притеснение, че вътре в системата има необходимост от реформи. Добре, ако нещо още важно имате като акцент по бюджета, давайте го, ако не. А за парите за образование искахте да кажете няколко думи. Там са рекордно увеличени. Това е инвестиция, за която всяко правителство говори. Но не всяко правителство действа с такъв замах. Това, което направихме с държавния бюджет за 2023 година е наистина рекорден бюджет за образование и като абсолютна стойност, и като процент от брутния вътрешен продукт. Увеличение на заплатите на учителите, не само учителите в училищата, но в детските градини и яслите. Допълнително рекордна инвестиционна програма за изграждане на нови детски градини и ясли училища. Целта ни е образованието да премине на едносменен режим на обучение, защото тогава ефективността е много по-голяма. Децата учат много повече, когато не отидат в 7 часа сутринта, когато отидат в по-нормален час и съзнанието им позволява да усвояват знания по-лесно. Да. Сега, господин Сабрутев, свършва ни времето, но само един въпрос накрая и то е така обобщаваш за последния политически сезон. Наложи ви се да влезете в много битки, в много разговори, дори и такива, каквито, може би, голяма част от публиката не очаквахме да видим. Наложи се да направите компромиси. Притесняват ли ви част от тези компромиси?
Давам два примера. Притеснява ли ви Петър Чобанов, който сигурно е отличен финансов експерт, но беше министър на финансите по времето, по което рухваше КТБ? Притеснява ли ви това, че той вече е подуправител на БНБ? Притесняват ли ви много политически лица, много в смисъл на силно политически лица, като Димитър Главчев, да речем, начело на Сметната палата, или нямате тревоги, свързани с тези имена? Знаете ли, притесненията от нас като политическа партия и като коалиция са за това какъв резултат сме имали на изборите. Истината, че ние получихме едва 27% от вота. Ако имахме 50 и над 50%, нещата щяха да са абсолютно различни. Но независимо, че имахме едва 27% от вота, което е равно 63 народни представители от 240 общо, ние успяхме да отпушим работата на 49-то Народно събрание. Успяхме да намерим формулата, по която то да заработи. Успяхме едва с 63 депутата да направим правителство, което е абсолютен рекорд. Спокойни ли сте с компромисите, обаче, е въпросът? Защото формулата сега е едно, формулата утре ще видим как ще изглежда. Не става въпрос за компромиси от наша страна, става въпрос за възможности от към дял на народните представители в парламента. Пак казвам, ако ние имахме мнозинство, ако имахме 50% от народните представители и повече, нещата ще изглеждат по различен начин. Добре, слагаме край за сега на този разговор. Венко Сабрутев беше наш